Пичове, добре дошли в петък след работа. Цял ден съм на плодове и сурови ядки. Като днес съм ял значително по-малко от предишните дни. Вчера, както ви казах, бях на рожден ден вечерта и за целия рожден ден трябваше да уважа с нещо рожденника. Жунах едно малко шотче Bloody Mary. След рождения ден обаче беше по-интересно, когато отидахме с Шайн да ядем дюнери. Тоест аз да гледам как тя яде дюнери и да ви кажа честно, мисля, че трябва да получа нова награда за въздържание. Едва ми издържах да гледам как хрупа то мазен дюнер. Много ми се ядеше и на мене. Ама издържах. Нищо, днеска е петък, последен ден. Колегата, както виждате, вече е на морето. Аз си кисна на работа и чакам да дойде уикенда. Мина и тоя ден от предизвикателството и то е последния ден. Лошо е да не ядеш това, дето ти си иска да ядеш. Но пък за сметка на това се води по-полезно. Нещата, които комбинирах аз и с ядките, и с формите, и с салатите, и авокадото, и нещата, дето си правих, мислих, че много време се отразяват на организма. Края на това предизвикателство да кажа пак, абонирайте се, лайквайте, шервайте, пишете отдолу коментари, изгледайте влоговете. Имаме една поредица средиземноморска от миналата година, която бяхме на една много дълга и яка средиземноморска екскурзия. И след това имаме една поредица за Италия, които бяхме с Ива 10 дена в Италия. И беше много готино. Ако искате, върнете си и ги изгледайте. И това е. Айде.